Обмислям да отворя собствено козметично студио и съответно за целта ще трябва да се регистрирам фирма. Бихте ли ми обяснили каква е процедурата? Първото нещо, което трябва да направите, е да измислите наименование на дружеството и да решите какъв ще е размера на капитала, като минимума за ЕООД е 2 лева. След това трябва да ми кажете какъв точно ще е предмета на дейност и къде ще се позиционира, за да изберем точно адреса на управление. Трябва да решите дали вие ще бъдете управител на дружеството или друго лице. Добре, а какви ще са необходимите документи и колко време ще отнеме? Един от документите, който трябва да подпишете, е спесимен. Това е образец от подписа на управителя, който трябва да се завери при нотариус. Другите документи са различни видове декларации, учредителен протокол, устав и адвокатско пълномощно. След като ги подпишете, трябва да откриете набирателна сметка в избрана от вас банка, след което аз да ги обявя в търговския регистър и до няколко дни дружеството ще е готово. Ако и вие обмисляте да стартирате собствен бизнес и се нуждаете от регистрация на фирма, не се колебайте да се свържете с нас. Адвокатска кантора Янчина. Винаги на ваша страна.